Добре дошли отново. Радваме се, че сте тук на това знаменателно събитие за българския бизнес. Искам да поканя господин Авинам Катрели, президент на Българо-израелската търговска камера, да открие събитието. Само две думи за господин Катрели, за който от вас не го познава лично. Той е инвеститор в България от вече повече от 20 години. Той е и собственика на вероятно най-мащабния проект за недвижими имоти в момента в България, а именно изграждането на нов град близо до София, предградие на София, първото модерно екологично предградие на София. Той е също така доброволно президент на Двънационалната българо-израелска търговска камера. Също така и президент на фондация Аз обичам БГ, защото той искрено вярва, както и всички, които работят с него в екип, че всеки, който е способен да печели и да просперира тук в България, е длъжен да връща обратно на обществото, което му дава тази възможност. Така че фондацията беше създадена именно с тази цел. Да дарява, да създава хуманитарни проекти и да подбужда българския дух и българската гордост. Така че ви представям господин Катрели, който е съчетание на всички тези длъжности за дизайн. I start with English, shortly with English. I was planning to speak to you in English. But we're missing a group that was in one car, all of them on the way here, and there was some kind of problem with one of the people in the car, that he had to go to the hospital, so we missed about six people over there. So we become to be more small, and I think that at least we have the atmosphere of Israel. I will speak in Hebrew, and Emil will translate to Bulgarian, and after this we'll keep on with Bulgarian and English. So, Erev Tov Lekulam. Добър вечер на всички. Мистер Герджиков. Професор Герджиков. Лешава Лоша Лешава. Министър-председател в миналото. Мистер Рушавски. Професор Рушавски. Хавер Кавод, хавер на Сиуд Кавод в Лешката Мисхар, BCCBI. Който е първо почетен президентски член на Двънационалната търговска камера. В Роша Мемшана Лешава. Но освен това е също бил и премиер на България. Now I have to skip. Далек ал хелек на нашим шелогим. Няколко от почетните гости все още не са дошли. Възможно е да дойдат поради проблемите, които господин Катрели току-що спомена. Александър Георгиев. Господин Александър Георгиев. Аз съм Бачвар. Добър жена. Който е официално говорител на НАТО. Ходим по Левин, за Неси Кавод, Шлишвата Висхан, Бак Светлин Овчев. Почетен президентски член на камерата, господин Светлин Овчев. Хабер Кавод, Шлишвата Висхан, Малники Крушков. Почетен член на камерата, господин Крушков. Добре лишка и кари, бълхим и хладим. Скъпи членове на камерата, както и скъпи наши гости. Ехада шутафим аерев ла панел, ага му ли от Мар Стеман Янев. Един от участниците в панела би трябвало и все още е възможно да бъде и господин Стамен Янев, изпълнителният директор на Българската агенция за инвестиции. Хулор Хойтано Цари. За сега, за съжаление, все още не с нас. Лищата ми става, BCCBI поелят вияхат Инвест БГ, МСИ. Българо-израелската търговска камера и Българската агенция за инвестиции работят на тясно сътрудничество. Да ги гледат работ, да ви маши им на България. С огромни усилия, за да привличат нови инвеститори в България. Да, пейлуча на хруси. В дейността, която ние организираме. Нахме ткалим, да е су дисонанс. Ние често се сблъскваме с един дисонанс. Хазакно. Силен дисонанс. Хазак в Матрид. Той е много притеснителен. Мицадахак. От една страна. Бургая е холяна ли от хамама. България може да бъде едно опитно поле, една оранжерия. Им потенциал иски гадор. С огромен бизнес потенциал. Им е пшалуйот лавот лясахим. С огромни възможности за развитие на бизнес. Беяхад им ису и намух, ще да са лахус. Комбинирано с изключително ниски данъци. Коаха вода зор. С относително ефтина работна ръка. За
זו נוסחה שצריכה להביא הרבה משקיעים. така че това като цяло една формула, която би трябвало да приключи изключително много инвеститори. Именно ако хошвим да машам в Израел, мислейки за Израел, например, а висим гори, данците са изключително високи, колко вода я кармо, работната ръка е изключително скъпа, вършавиот тено, и възможностите са ограничени. Вършаво в Израел, чува рукаш от машкин, че рецим да бъде решен. Въпреки това в Израел има постоянно дълга върголица, един дълъг ред от инвеститори, които чакат своя ред, за да им бъде дадена възможност да инвестират там. Ацада зе царит да ви машки. Да, тази страна е страна, която би трябвало да докарва инвеститори. Мица, че ни е фоан, но реално от друга страна. А на говорим, че машки им отхим на Авацов, клият Булгария. Ние виждаме как много инвеститори са привлечени и избират да инвестират в страни около България. Отхим ли Раван, отхим ли Румания, Гърция, Румания, Сърбия. Елено Ломиги. А тук не идва толкова много. Лама. Защо? Лерия Гаат Машкиин, за това, че не пристигат достатъчно инвеститори. Yes, but, шано. Има различни причини. А в България, но тук, в България, Яшка, Мешутав, Еха, може да се каже, те всички имат един общ знаменател. Шеварвия, Флифо Машки. Който прокужда инвеститори. Бюрокрация. И това е бюрокрация. Бюрокрация, да кортху. Бюрокрацията в всички сфери на ден. Бюрокрация, че ли фами, хасрат и гайон. Бюрокрация, която понякога просто е нелогична. Мисла да ха, гефон ле ашер. Възможно е в едно министерство да бъде разрешение на суя, да стартира до определен процес. Ава на машкия, лобатуах. Обаче инвеститора не може да бъде сигурен. Че за Софи. Че това решение е окончателно. Малин шело. Възможно е друго министерство, което има собствените си разбирания и наредби, да не даде, да не даде зелена светлина. А бюрократия бе кол амисради, хашувин бе лихут, бюрократ мисраде амисин. Бюрократията в всички министерства, но тук особено следва да подчертаем, разбира се, и данъчните. Ве амисрадим шелогиим бе носим мишпатиим. Както и тези, които се занимават с правни мукави, отношения, са изключително сложни. А матава шелано и лоле вакер. Нашата цел съвсем не е да критикуваме. Анахно уцим да насопим цо драхим. Напротив, ние се опитваме да намерим способи. Ех обшар ле хакел ала тарихим. Как обшар ле шанот ета тарихим. Възможно да променим, да облегчим тези процеси. Ще наявим мехшол ла аваат мъщиим ле Булгария. Които представляват препятствие за привличане на повече инвеститори в България. Айом е канасно ли тяхес. И срещата ни днес е да оставаме носим, че изкарти. Именно да обсъдим точно тези две теми, които споменах, правната ремисуи и данъчната. Ел и ще се пим в България. Няма бизнес на България, да има абсурди, който да не се е сблъсквал с понякога трудни ситуации, свързани с тези две теми, тези две сфери. Ами тен догма, че Авардиани и Шит. Ще дам просто чепличен пример. Еше су Мас ще пикла Мас Север, Гарбичта. Данък, който се нарича такса смет. Ще луца кенегата хата хаварот шелано. Който беше издаден на една от компаниите, на които съм собственик. Алкарка. За земя. Ше... За парцел. Махшивинота кетарка шелпа, вито шелпа. Която от една страна на мен ми е казано, че е зачистена към парк Витоша. Газа нахно умним му на шена, им цъх да шалем гарбич такс. И тогава естествено човек трябва да се даде въпроса, дължи ни сме да плаща такси смет. Едно министерство тогава okay. Дава отговор, да, дължен сте. Лама. Защо? Ки, па дама, еш на регулация. Защото въпросния парцел се намира в регулация. Ча на полуцин да въкеш, етер дния, а да кажа. Обаче, когато искаме да получим разрешително за строеж, съответния парцел. И еша. От друга страна ни се казва, пък в друга институция, че няма как, не може да получите разрешително. Гербака, шаетете е зова парк. Защото същия този парцел се намира в парк. Ага, има парк, им за парк. Добре, ако е глас, то не би трябвало да плащаме такса смет.
אבל המשרד הזה אומר שכן צריך לשלם. בעיניי זה טוב שיקח מדה פרמה, אי אפשר לבנות. שיקח מנה. אנחנו מגיעים לשלב אבסורדי. Това е абсурдна ситуация, до която се стига. Че за неги е лош Аир. Която ние стигнахме до кмета на София. Лош Аир махли, че ло царих да шали. И в конкретния случай кмета на София взе решение, че не трябва да се плаща такса с мен. Кибаул, лава ми кълзе, да гвърт Мандакова. В даден случай на госпожа Мандакова беше ясно. Че има карка, шаехът лепанк. Че ако парцела се намира в парк ми шумния, и не се дава разрешително за строеж, аз лот съвеща шалем на себе. То не би трябвало да се плаща така с мен. Кшелоша Ир муция ахлада, да, кмет, че лот съвеща шалем, излиза с акт, в който ясно постановява, че не трябва да се плаща така с мен. Мисрад Ахер, че вършута ми син, то друга институция, която свързана с данъчните институции, поне не бето мишпат, се обръща кенега ахлада, че лоша Ир, към съда, против противовес. Бегат, че го разли, че не царих мас. Защото въпросната институция решава, че все пак, въпреки този акт, трябва да се плаща да. Мислят, че метъпен да мислим, че отда Ирия, че може Ирка Вахер. И в дадения случай ни говорим за данъчната институция на същата тази община София. Мати е пушато, че мъжкия... Какво е усещането на един институт? Че ситуация казов ни къде. Когато му се случва такава ситуация? אני מניח שכולנו חושבים את אותו דבר ואומרים, אוקיי, בוא נעזוב, בוא לא נשקיע. Аз предполагам, че повечето чувства това, което вероятно и ние в момента си мислим, абе, забележете, това не е място, на което се заслужава да си инвестира, щом такива неща се случват. Тговод на Суга Зевет и Илут казов, подобни реакции, Монот, Мейтано, Лавин, Машиин, Бегуда, предотвратяват вречет ни да привличаме повече инвеститори в България. היום באירוע הזה שאנחנו עושים כרגע לטובה סביקי, טוק אנחנו רוצים לעורר את הבעייתיות של הנושאים מייסקליטה פובדיגנמי, פודוקני פרובלמטיצ'ני פורוז'ניה יש איתנו היום אנשים חשובים מאוד ניססנסת סברית את חורה כותו סעות איסלוג'יתון הבא ומומחים בתחומי המיסוי והמשפט כותו סבן טובה סע אוניקלני ספציאליסטי בבסבוית הספדי נדיין ספרבנתה איקונומיצ'סטי הכוונה היא להעלות את הנושא הזה למודעות התקשורתית. נמרנית אני, תזי תני דבודת מובדיגנתי אי פרט מדי. לאחר מכן, לשכת המסחר תמשיך ותפעל. תקע שסט טובה, כמו נציונת התרגוסקה קמבר, שאתה פרוגעה במהלכים. סטל. שיגרמו לשינויים בעובדה בירוקרטית. פוזיטיבני פרומני. В тези бюрократични процеси. ויכולים להיות כאלה ונעשים כאלה. А такива могат да бъдат направени и се правят. בפגישה מוקדמת שלנו עם ראשי נער. Като в предварителна среща, която имахме с представителите на НАП. הסתבר ש... Всъщност се оказва. הם פועלים בעניין, הם מבינים את החשיבות של העניין. Много добре разбират важността на това, което описваме и действат по въпроса отдавна. והם יצאו איזשהם כלים и са създали вече инструменти. שכן מכוונים לאותם משקיעים גדולים או משקיעי חוץ са насочени включително към външните инвеститори, които вземат решение да инвестират в България. ואני אשאיר את הפרטים יותר שהם יציגו בעצמם. אוכלם להסביר את הדטייליים על תיק סמית הזה ותיק פרסטר. שוב, ברוכים הבאים לכולם. דוברי תשלי אותנו נוסיצ'קי. אני מצטער על הקבוצה הגדולה שלא הגיעה. תזמינה שזה עובדים на една немалка група, която не успява да пристигне и да взема участие заедно с вас. אני מודה לכל החברים הנכבדים בפאנל. Благодаря изключително много на уважаваните ни гости, които дойдоха да участват в панела. ולכם כולכם שטרחתם ובאתם. Както и на вас, които направите всичко възможно и се намират тук с нас. כי כל מה שאנחנו עושים, всичко, което ни е правило, за бахашива, ех леетив, е с умисъл как да подпомогнем инвеститорите в България, и инвеститорите такива. И нямам, че опашу много тъпина в България. Една изключително важна тема за България като тяло. Ще зовам ви нашата държава. Тогава. Благодаря ви.